Че го оборвам, защото тук има вдобнатина и ми бяга. Даже по-лесно. И по-безопасно. И сега е момента на истината. Браво! Спокойно, спокойно. Няма да угасне. Иди, задърж малко. Мама, забуди тати. Сега момента на истината. Защо става през един път? Той го научиш, ами ти го научиш. Научиш, бъма, той път бях грешката. А то това е тегурно, не? Това ще го продава в бъма. Минато слезе в пустите, на тегурно. И сега е момента на истина. Мачка е. Много въздух има. И сега момента на истината. Може да пробваш и другия възел, ама той ще се дърбоволи. Готов си. Ес бе, бачо. И сега момента на истина. Ее, стана! Това е направи? Чакай, малиш. Да, и с нож става. Тате, направих го няколко пъти това. Да видят с какви материали разполагаме на терен. Точно. И с мен разполагате на терен. Колкото и скромно да звучи, нали?